Шестото поколение е интелигентен, устойчив на изгаряне мултицет най-накрая пристигна. Повечето хора не знаят, че това е четвъртото поколение, а това е петото. Надграждайки предишните версии, това ново поколение интегрира тестовите сонди с измервателния уред. Захранването се включва подсветката с едно докосване. Продължителното натискане на десния бутон превключва в режим на фенерче за удобна поддръжка през нощта. Измервайте непрекъснатост на предпазителите без превключване на режимите, директно измервайте диоди, директно измервайте резистори, директно измервайте кондензатори и различни компоненти. Измервайте DC и AC напрежение директно без превключване на режимите и запазвайте текущата стойност на напрежението. Един тестов сонд може да различи фазните и неутралните проводници. Ако проводникът е под напрежение, екранът мига и се чува аларма, ако е неутрален, няма реакция. Можете също така директно да проверите за непрекъснатост на проводниците. Аларма показва здрави проводници, докато липсата на аларма показва повреда. Превключете функцията NCV, за да следите проводника по линията. Спирането на алармата показва прекъсване. Компактният му размер и гъвкавите му функции, заедно с удобното автоматично изключване, когато не се използва, са изключително удобни.